Божидар и Васко вече няма да участват в канала. Това лице и това лице са хиксове вече и няма да участват в канала. Божидар и Васко вече няма да участват в канала. Това лице и това лице са хиксове вече и няма да участват. Направих косата. Какво направи тя? Сета. Този виждате ли го, момчета? Където го видите, искам да ми звънете и да го заключите. Ясно. Момчета, разбрахме къде мишената хванахме. И да знаете, до вечера всички се събираме, абсолютно всички охрани и го хващаме да кой няма да участва в липовата. Почивката, бе. Момчета, шефът казва, че хванахме мишената. Ти надясно, ти наляво. Мишената е хваната. Ако бала? Добре. Майко. Момчета, слушайте ме много добре. Влизайте бързо в туалетната, това вътре. Двама души само да влезат. С малко ясно. Какво? Нищо не става. Всички коли нагоре в паркинга на моя. Да, прекалил. И аз ще участвам. Не, аз ще участвам нагоре. Знам да участвам в тази работа.